Можем. Добре. Добре, дошли на всички. Уважаеми дами и господа, представители на обществеността, уважаеми гости от съседна приятелска Румъния, уважаеми представители на медиите от Великотърновия региона, може би от националните медии, благодаря ви, че намерихте време, отделихте от времето си и посещавате тази втора поред пресконференция, посветена на отчет, междинен да го наречем, за изпълнението на съвместния международен трансграничен българо-румънски проект на тема изграждане на устойчив модел и партньорска мрежа за насърчаване на заетостта и трудовата мобилност в трансграничния район България-Румъния. Както и предния път ви съобщих, в този проект участват три партньора, три страни. Това е водещия партньор Българска стопанска камара Велико Търново, в партньорство с Българска стопанска камара от София, представлявана от господин Жечко Димитров, и в партньорство с Румънската камара от град Констанца. Това е камерата за индустрия, търговия, навигация и селско стопанство. Така, представлявана от ръководителя на колектива, на екипа от камерата от Констанца, Луиза Сърбула. Сега, предлагам да дам думата на нашите гости за кратко експозе във връзка с изпълнение на тяхната част от проекта, след което предлагам господин Жечко Димитров да представи обобщено резултатите от досегашното изпълнение на проекта. Имате думата. Ще превежда госпожа Силвия Михайлеско, преподавател от Великотърновския университет по румънски език. Бонезия туторор. Добър ден на всички. Numele meu este Luiza Cerbula și din partea Camerei de Comerț. Казвам се Луиза Cerbula и от страна на Търговската камара. Индустрия, навигация и агрикултура Констанца. Промишленост и навигация в Констанца. Ocup poziția de coordonator al acestui proiect. Аз съм координатор на този проект. Iar alături de mine se află colegii mei, doamna Claudia Moise, specialist în relații publice. Numele sunt noi pe colegii, doamna Moise, care e specialist în publicii sorbășenia. Doamna Ecaterina Nichifor, contabil, și domnul Ludovic Fraico, expert în resurse umane. И господин Рудовик Фрайто, който е експерт в човешки ресурси. Și una dintre persoanele cheie care s-a implicat în activitățile acestui proiect. Господина е ключов герой в нашия проект. În numele întregii echipe dorim să vă mulțumim pentru că ați acceptat invitația la această conferință. Probabil că unii dintre dumneavoastră ați fost prezenți și la conferința de lansare a acestui proiect. Și acum veți putea vedea progresul acestuia. De asemenea, mulțumim partenerilor noștri, liderului de proiect și partenerului din Sofia. Благодарим на нашите партньори, на партньорите от Sofia. Pentru că ne-au oferit oportunitatea de a ne implica în acest proiect. Защото са ни предложили тази възможност да се включим в проекта. Cu un subiect care a luat și va lua în continuare o mare amploare la nivelul european, mobilitatea forței de muncă. Să развиваща тематика на ниво Европейския съюз във връзка с мобилността и заетостта на работната сила. Suntem bucuroși să avem o relație de colaborare extraordinar de bună. Имаме една връзка специална, много добра връзка за сътрудничество между партньорите и ние. Și datorită acestui fapt am reușit să ducem la îndeplinire toate activitățile propuse până la momentul de față. И заради това, заради този fapt, изпълнихме всичките етапи, които са досега в нашия проект. Voi da cuvântul în continuare colegilor mei pentru prezentare. Сега ще говорят и моите колеги за
презентация на етапа, на етапите в проекта. Благодаря ви. Здравейте и от, така и от името на Българска стопанска камера бих искал също да ви приветствам с участието в днешната пресконференция, която се провежда 16 месеца след първата, на която обявихме пред вас какви намерения имаме да направим, да реализираме с този проект. Сега имаме удоволствието да ви представим първите резултати. Проектът премина през една от най-важните фази, в който ние се опитахме да идентифицираме основните икономически сектори, в които би могло да има интерес за трудова мобилност. Направихме едно проучване и сред безработни лица, за да видим уменията и компетенциите, с които те разполагат и доколко ще им позволят да се интегрират на трудовия пазар в България или в Румъния. Извършихме доста сериозна работа, която имам удоволствието днес да ви представим и първите резултати. Проекта не е завършил, разбира се. Той ще продължи своята работа и до март месец 2019 година, в която ще можем да изпробваме всички онези инструменти и платформа, и платформата, електронната платформа, която създаваме по този проект. Но днес ще можем да ви покажем така първите конкретни резултати, до които сме стигнали. Както и в първата пресконференция обърнахме внимание, Българска стопанска камера обръща сериозно внимание на този проект, не като проект, а като проблеми, които си поставяме да решим чрез него. Това е създаване на една електронна платформа, която няма амбициите в момента да реши всички проблеми на трудовата мобилност, но тя се опитва да създаде един добър модел, един полезен модел, който да покаже как работодателите да се подготвят и да им даде инструменти по-лесно да приемат желаещи да работници да работят в България и обратно български търсещи работа лица да имат възможностите бързо и лесно да намерят своята трудова реализация на румънския трудов пазар. За целта в проекта вие ще видите, ние се опитваме да създадем доста инструменти, с които да подпомогнем и работодателите, и търсещите работа лица, които да решат проблемите в различията в законодателството, в езиковата бариера да преодолееме между двата пазара, така че тези райони, колкото и да са гранични, да работят като единен пазар в рамките на Европейския съюз. От тази гледна точка, този полезен модел със сигурност ще даде възможност и за развитие в бъдеще и за други райони. Така че надяваме се той наистина да е полезен за фирмите и за хората, които търсят своята трудова реализация. Позволете ми да дам думата на господин Томчо Томов, ръководител на Националния център за оценка на компетенции в Българска стопанска камера, да ви представи и основните първи изводи и инструменти, които сме разработили и които не си имаме удоволствието да ги представим. Благодаря. Благодаря. Здравейте и от мен. Благодаря на всички за интерес към настоящата пресконференция. Казахме кои са участниците в проекта. Още един път искам да наблегна на целите на проекта. Проектът е създаване на инструменти, включително електронна платформа, но основната цел е да, ще видите сега и в резултатите, да подобрим нагласите на работещите и безработните в двата трансгранични региона,
към възможността за трудова мобилност, т.е. за насочване, търсене на заетост, обмен на работна сила между двата региона. С това ще се опитаме и да създадем баланс между търсенето и предлагането на работна сила, като обменяме специалисти в зависимост от спецификата на регионите и с проекта, с тези инструменти и обучения, които създаваме, ще се опитаме да подпомогнем квалификацията, уменията на работната сила да бъдат усъвършенствани, надградени по посока на тези професии, които са актуални за пазара на труда в двата региона. Това, което е осъществено до момента като дейност, съвсем накратко, ние сме извършили анализ на пазара на труда, анализ на икономическото състояние на двата региона в България и Румъния. На основата на този анализ данните са качени в платформата, ще ви я покажа, портала на проекта. На основата на този анализ са определени като приоритетни по проекта 5 икономически сектора, които експертите считат, че имат потенциал за трудова мобилност. Това е селско стопанство, горско-рибно стопанство, втория – преработваща промишленост, третия – транспорт, четвъртия – хотелиерство и ресторантьорство и петия сектор е строителство. Това не означава, че няма да разширяваме секторите, но на този етап в проекта ние сме се съсредоточили върху тези сектори. Извършихме анализ, извършихме проучване и в резултат на това са идентифицирани общо 1106 предприятия, общо за България и за Румъния, които имат потенциал за трудова мобилност, т.е. потенциал да приемат работници от съседната страна. Като преди всичко това, което работодателите от тези предприятия търсят, това са най-вече квалифицирани работници с предимно средна квалификация, средно професионално образование, неквалифицирани работници и специалисти в отделни аспекти с висше образование. Но най-вече се търсят и това, което е проблеми за пазара на труда в България и Румъния, квалифицирани работници и специалисти. Определихме чрез проучване около 200 професии, длъжности, които са с такъв потенциал и за 40 от тях, ще ви покажа, разработихме компетентностни профили. Т.е. става дума, ако човек иска да се развива в тази професия или иска да провери на какво държат българските работодатели, румънските работодатели, в този компетентностен профил може да види какви са изискванията към заемане на тази длъжност, на тази позиция. Т.е. стандартите, които се изискват от работодателите. Разработихме също, за да можем да оценим уменията, разработихме 5 електронни теста за оценка на знания и умения и тези тестове бяха преминати от общо 300 безработни лица, по 150 от България и 150 от Румъния. Като естествено търсихме партньорство на различни институции, най-вече на Агенцията по заетостта, регионалните бюра по труда, организациите на работодателите. Данните, които ще ви покажа сега, са свързани с резултатите, които демонстрираха тези 300 безработни лица от България и Румъния при оценката на техните умения. Преди всичко, тези тестове са въпросник, прословутия въпросник за интегритет и лоялност. Ние сме го упростили, не е същия въпросник, който се дава в някои министерства. Той е упростен, съобразен с нивото на хората, но тук измерваме
така, моралната зрялост на хората, отношението им към обществото, към работата, към ценностите, отговорността им и така наречения локус на контрол. Тоест, дали човек счита, че от него зависят нещата, за да подобри живота си и да се усъвършенства, или зависят от някой отвън, във връзка с всичко това, което му се случва. Въпросника за оценка на умения за работа в екип е ясен. Тук измерваме уменията да се общува, да се сътрудничи, да се разрешават проблеми и конфликти. Въпросник за изследване на наблюдателност и внимание е интересен, тъй като има много и от транспорта. Изобщо умението да се съсредоточаваш, да превключваш вниманието си от една дейност към друга, да се концентрираш, да откриваш грешки, да проявяваш бдителност е много важно. Въпросник за оценка на уменията за ефективно общуване също беше предложен, което е ясно. Умение да проявяваш емоционална интелигентност, да разбираш другите, да си изразяваш ясно, да убеждаваш. И въпросник за оценка на нагласите за трудова мобилност. Тоест, до каква степен тези хора имат мотивация, нагласа да работят в България или в Румъния. Съответно. Тези въпросници бяха първо тествани при 560 респонденти от региона. Респондент, това е човек, който дава мнение за самия въпросник и който участва в това изследване. А отделно, след като ги валидирахме, отделно вече оценихме дефицитите в уменията на общо 300 безработни лица от България и Румъния. На тези 300 безработни лица бяха разработени, качени в платформата, личностни профили, които проявяват интерес, след това ще ви го покажа, които съдържат данни за тяхните очаквания за бъдеща работа, данни за под тяхна самопреценка, какви умения имат, какви качества притежават, в каква посока биха искали да усъвършенстват тези умения, какъв опит имат. Идеята е този личностен профил ние да го вържеме с системата по-нататък на агенция по заетостта, естествено спазвайки нормативните актове за личните данни, той не се предоставя така публичен достъп, освен ако лицето не реши да предостави на конкретен работодател код за достъп до този профил. Тези профили ще ги обвържем и с една предстояща дейност. Създаваме електронна трудова борса, специално за региона, портал, в който ще срещнем заявки на работодателите за работна сила, изисквания и съответно тези профили, умения, кандидати, които отговарят на тези заявки. Безработните лица от България и Румъния, преобладаващата част от тях са с висше образование 47% от България, висше образование 51% от Румъния. Искам да кажа, че това не е представителна извадка за всички безработни в България и за всички безработни в Румъния. Това просто е една извадка за регион, трансграничния регион, който участва в проект. От България със средно образование са 49%, от Румъния 44%, близо 4-5% са с по-ниско от средно образование от двете страни. Половината са мъже, половината жени, 53% са мъже от България, от Румъния се преобладават жени, те са 61%, 39% са мъже. Конкретно като резултати от профилите, това, което е извадено, синтезирано като информация, какви са нагласите за бъдещото развитие на тези безработни лица?
България предпочитат така да се ориентират към нови умения в областта на компютърни и дигитални умения и езикови умения. Мисля, че това ви е познато добре. Английски, немски и френски език. Много по-различно е в Румъния. В Румъния, в зависимост от особеностите на местната икономика, безработните лица се ориентират към разнообразни умения, свързани меки умения. Знаете, меките умения, свързани с работа в екип, умения да общуваш, конкретни технически умения, свързани с различни професии, дигитални умения, менеджмент, предприемачески умения. Много повече при нас почти не говорят за потребност от предприемачески умения, докато при румънските ни партньори това е характерно при безработните лица. Счетоводни умения и така нататък. Това е първата разлика. Извода е, че нашите безработни не са ориентирани по посока на възможностите, които и бъдещите тенденции в развитието на местната икономика, и нагласите им са абсолютно класически, тривиални по отношение на тяхното развитие. Това нещо се пренася и в професионалните предпочитания, т.е. какви професии, каква работа търсят. В България 75% предпочитат търговията. Работа в областта на търговията, услугите. Останалите се разпределят, по-голямата част предпочитат да работят по специалността, която имат. Административно-спомагателни дейности, т.е. го префразирам чиновническа работа, и други дейности, в зависимост вече от предпочитанията. Те са доста разпръснати. При румънските безработни към предприемачество се насочват около половината, около 48%. Обмислят такива възможности. Другата част предпочитат да работят търговия, козметика, фризьорство, програмиране и вече други аспекти. И тук има проблем по отношение, специално при българските безработни, по отношение на нагласата им, ориентацията им към пазара на труда, ориентацията им към по посока на бъдещите тенденции и доколко те разполагат изобщо с информация, за да могат да се ориентират. Нагласите за трудова мобилност, като махнат това сложно изречение, става дума, желаят ли безработните от България или безработните от Румъния да работят в съответната съседна страна. Първо, ще започна отзад напред. Твърдо не. Ето виждате на схемата. Българските безработни, около 61% казват, че твърдо не биха искали да отидат на работа в Румъния. Румънските респонденти безработни, 43%. Са категорични, че не биха отишли на работа в България. Твърдо са решили по 2% от двете страни. Проучват тези възможности, т.е. вече активно се отнасят към тази възможност от България 16%, 23% от Румъния, т.е. сменят обратно. Нали, работа в България означава румънски безработни да дойдат в България. Нали, ме разбирате, когато говоря с. И колебаят се, обсъждат, идва им на ум, около 32% от румънските безработни, 21% от българи. Проучихме какво крайна сметка в средата, жизнената среда и работна, но говоря за жизнената среда като цяло, кара тези хора да мислят за работа в друга страна, т.е. за трудова мобилност. Факторите в средата в България, които посочват хората,
че са най-наудовлетворени и влияят върху нагласите им да напуснат страната, да работят в Румъния, са продължителната безработица, 78%, ниското заплащане, 65%, липсата на подходяща работа, 62%, лоши условия на труд, 41%, неразвита местна икономика, т.е. няма шансове, 35%, некоректни работодатели, 35%. Нагласите на румънските безработни да търсят работа в България са свързани с следните фактори. Ниско възнаграждение, към момента 59%, нестабилност и лошо финансово състояние на предприятието, 54%, свързано с това и намаляване броя на персонала, съкращение, оптимизиране на числеността на предприятията, и 39% посочват неподходящи условия на труд. Като проучихме какво ги тласка към трудова мобилност, проучваме и какви са бариерите, какви са задръжките да отидеш в другата страна. Проблема с трудовата мобилност не е нещо негативно. Знаете, че на ниво Европейски съюз, съгласно съвременните документи на Европейския съюз, трябва да се увеличи мобилността, за да се решат тия въпроси, свързани с баланса на пазара на труда. Но какви са бариерите, страховете, които спират хората да отидат на работа в друга страна? За България. Бариерите са свързани с естествено език. Владеенето на съответния език. Липса на информация. Стрес, напрежение, свързано с новата работа на ново място и проистичащо от това си проблеми с адаптирането към нова мултикултурна среда. Към устройване в нова среда. За Румъния бариерите пред трудовата мобилност, безработните в Румъния, също свързани с проблеми с езика. Там се поставя на второ място семейните проблеми, въпрос с устройването на членовете на семейството, липсата на информация и проблеми с адаптацията. Виждате, че са много близки бариерите и при двете групи. Какви условия, какво очакват безработните от работодателите в другата страна? България или Румъния? Българските безработни очакват от румънските работодатели осигурена квартира, обучение, транспорт, държат на работа по специалността, трудов договор, подходящи условия на труд и подходящо и редовно изплащане на работа за плата. Румънските безработни очакват от българските работодатели на първо място подходящо и редовно изплащане на работната заплата, осигурена квартира, обучение и транспорт. Каква форма на трудово правоотношение, на договор, назначаване предпочитат безработните? Тук вече се появяват и нови тенденции. За румънците предпочитаната форма на трудово правоотношение, т.е. да отидат на работа в другата страна, е най-вече дистанционна заетост, работа от дистанция. Но това е много характерно за отделни професии, не може навсякъде. И сезонна заетост и работа на срочен трудов договор, примерно за една година или за определен период. На другия полюс са българските безработни. Те предпочитат постоянна заетост, безсрочен трудов договор и след това дистанционна заетост, една част от тях и срочен трудов договор. Какви са резултатите от тези тестове? Поясних какво представлява теста за лоялност, за интегритет.
Виждаме, че безработните и в България, и в Румъния са показали среден резултат, средно ниво, което е добре за безработни лица. Още повече виждате, че те са половината са високо квалифицирани по принцип с висше образование. Ниско ниво няма нито един. Така, при румънските безработни има по-добри показатели, по-добри резултати, като особено при високото ниво, като предимно българските пък безработни, някакси с по-малко самочувствие или са по-обективни, тези тестове имат една самооценка преди това. Искаме да се самооценят до каква степен те са лоялни или умеят да общуват и след това да попълнат резултатите. Има една тенденция. Българите винаги дават по-умерена самооценка, но тя се доближава до реалните резултати. При румънските безработни се дава една по-висока самооценка, но тя се разминава с реалните резултати. И проблема тук, казах ви за локуса на контрола, различаваме се и по отношение на така наречения локус на контрола. Това, което ви казах, дали вратата се отваря отвън навътре, т.е. дали зависят нещата за това успех отвън само, или зависят от теб самия, какви усилия ще вложиш. Преобладаващата част от българските безработни са с какъв? Външен локус на контрол. Считат, че не зависи толкова от тях какви усилия да вложат в квалификация. Нещата са си предрешени. Това е един от голямите ни проблеми. Резултатите от оценката на уменията за работа в екип. Тук виждате, че пак са уеднаквени оценките, като румънските безработни имат по-високи стойности от българските, особено по отношение на английския, но това означава нисък резултат, среден резултат, висок резултат. Румънските безработни демонстрират малко по-висок резултат. Ако анализираме разликата между по пол, мъже, жени, образование, възраст, също се наблюдават интересни тенденции. Жените са по-склонни, сравнение с мъжете, да променят настроенията си, кондицията си, да смесват лични с служебни отношения, да реагират емоционално в напрегнати ситуации, да се товарят с повече задачи. Докато мъжете трудно се разтоварват от мислите за работа, реагират остро, когато не се върши добре работата и според тяхните разбирания, по-директни, по-неотстъпчиви и безкомпромисни са в взаимоотношенията. Това показват резултатите за жени и мъже. Хората с по-високо образование проявяват по-висока нетърпимост към чуждо мнение, т.е. имат проблеми в работата в екип и по-агресивно, по-твърдо стояват позициите си. С нарастването на възрастта, тук също наблюдаваме по-добри умения за работа в екип, но и същевременно се наблюдават някои отклонения вече след 50 годишна възраст. Неотстъпчивост, склонност да се защитават решения, дори и да не са верни, несъобразяване с чужди мнения, по-високо ниво на стрес и по-висока агресивност при устояване на интересите. Резултатите от теста за ефективно общуване. Виждате, че
пак българските респонденти имат повече проблеми в общуването. Дали са по-обективни обаче резултати. Като цяло жените притежават по-добри умения за общуване. По-развита емоционална интелигентност, вербален интелект. Но проблемите им са свързани с така наречения бизнес етикет, спазването на определени правила и с търсенето на логика. Знаете, това понятие асертивност, умение да защитиш разбиранията си, позицията си. При мъжете са по-добри в асертивността, но имат проблеми с понятийния апарат, малко по-беден език при изразяване и проблеми с невербалното общуване, т.е. на умение винаги да се засече и да се разбере езика на тялото и средата, в която се общува. С нарастването на възрастта, така се вижда известна тенденция към подобряване на уменията за общуване при безработните, но също се наблюдават отклонения, свързани с умението да се аргументира, да се убеждава, да се отделя внимание, да разбереш другия и да го убеждаваш. Същото се наблюдава и при лицата с по-високо образование. Интересно, че там имат някои проблеми с емоционалната интелигентност. Просто понякога се наблюдава едно по-дискриминиращо другите отношение. И с това ще приключа. Теста за оценка на качествата, свързани с наблюдателност и внимание. Тук вече българските безработни демонстрират доста по-добри умения. Оказва се, че сме по-наблюдателни, по-концентрирани, по-способни при превключване на вниманието. Като цяло, жените имат по-добри резултати в сравнение с мъжете, но затрудненията, които те имат, са свързани с пространствената ориентация, умението да откриеш адрес, да откриеш къде се намира, да се ориентираш в някакво пространство, някакво разположение и по отношение на съобразителност. Мъжете пък имат проблем с разпределението на вниманието, да ухванат повече от едно неща, 2, 3, 4 и така нататък, и да превключат вниманието си от една дейност към друга дейност. Е малко по-трудно. Младите хора имат проблем с концентрацията на вниманието, но по-бавно се съсредоточават върху конкретна дейност, т.е. спрямо работния ден, изисква повече време началото да се съсредоточат. По-възрастните имат проблем с както с пространствената ориентация, дето ви казах, така и с разпределението на вниманието, да ухващат повече неща. Според нивото на образование няма някакви отчетливи тенденции, но колкото повече нараства образованието, толкова човек може да ухваща повече неща и да работи едновременно по повече задачи, да държи цялата картина на вниманието си. Ами, с това спирам до тук. Извинявам се, ако съм ви отекчил, но данните са много интересни. Изследването уникално не е правено никога в България, особено така и като съпоставка. На ваше разположение сме. Сега предполагам, че господин Димитров, да, ще кажа съвсем накратко какво ни предстои по проекта. Искам да ви покажа, това е платформата, тя е достъпна на сайт jobmobilityinfo.bg. Можете да влезете, да я разгледате. Тук имаме данни за проекта, имаме тази икономическа карта, която е, това е анализа на който сме извършили, основните изводи от анализа. Казах ви, че има каталог на предприятията, който е създаден. Ето тук може да се влезе, има разположение на предприятията, има данни
за всяко предприятие. Безработните лица могат да видят кои са тия предприятия, да видят техни обяви. Също, ето тук имаме вече длъжностите. Това не се ли вижда? И аз ви казвам, ето, ето. F5 ли? Да. Какво направя? Го минимизирам? И тук отвори презентацията. Какво направя? Презентацията просто да я махнем. Ами, чакай, къде е стои? Ето, това е пак. Да, сега се вижда. Извинявам се. Значи, ето предприятията. Тук може да се влезе да всяко предприятие, което е с потенциал. Казах 1103 предприятия от двете страни. Тук ви показвам от България. По отношение на компетентностните модели на длъжностите, примерно влизам в барман, тук са посочени длъжностите, има описание на длъжността, какви са задачите, образование, което се изисква, какво ниво, какви сертификати, какви знания трябва да притежава лицето в различните области, какви умения в различни области, това може да си го видите да влезете в сайта, и какви компетенции конкретно, и са описани компетенциите и поведенията, свързани с тях. Тук са вече тези въпросници, тестове, за които ви казах. Примерно ето за наблюдателно си внимание. Ще започна един тест. Да? Да, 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 да. Позволите да кажа какво предстои. Сами разбирате, че за да предложим ефективни работещи инструменти, които да са полезни за всички целеви групи, за работодатели, за търсещи работа лица, ние трябваше да минем през този път да идентифицираме какви са проблемите при тях. Това ни дава вече възможност да преминем към следващия етап. Да разработим електронни обучения, които ще бъдат качени в платформата и ще бъдат насочени към точно тези дефицити, които ние сме констатирали в анкетните проучвания, които направим. Те ще дадат възможност на всяко лице, разбира се, тези, от които са изследвани в ще бъдат също подложени на тестване и на това обучение, но разбира се, те са достъпни тези обучения за всички потребители. Ще могат да ги ползват, нали, свободно с регистрация в платформата. И разбира се, това, което вече стана дума, е ние ще стартираме и електронната борса, в която всички български работодатели и румънски ще имат възможност, нали, да опишат условията, които те предлагат на лицата, които искат да работят при тях. Това, което ще им помогне платформата всъщност, е на базата на тези проучвания, които сме направили, те да се опитат така да представят своите работни места, че те да отговарят максимално на очакванията, които сме идентифицирали, които са важни за лицата, склонни към трудова мобилност. Значи всичко е с практическа приложимост. Да, само последно да довърша. И това, което е също една много важна дейност, която имаме да изпълним, е обучение за HR специалисти от двете страни за спецификите на местния трудов пазар. Дали предстоят обучение, при което румънски HR-и ще бъдат обучени в България. Дали какви са очакванията и въобще институциите, към които трябва да се обърнат, за да могат лесно да привличат работна ръка. Обратно, в Румъния ще отидат български HR специалисти, които пък да изучат спецификата на румънския пазар и да станат един лесен,
така проводник на трудовата мобилност за тези, които желаят. Това са така основните насоки, в които ще се развие проекта, и аз вярвам, че наистина той ще бъде полезен, защото усилията, които влага целият екип, благодаря на Михаил Господинов за това, че пое отговорността да ръководи този проект. Нашите колеги от Румъния, за първи път работим с румънски партньори, изключително съм впечатлен за така добрата комуникация, която имаме с тях, и отзивчивостта, и за дейности, които изпълняваме, така че благодаря за участието и вярвам, че ще постигнем резултатите, които сме си поставили. Няма да повтарям, мисля, че ако имате още въпроси, ще отговорим. Всичко е с практическа насоченост. Тази практическа насоченост не е за момента, за проекта. Тя е, създаваме устойчива система, устойчива платформа, към която ще се надграждат инструменти, електронни обучения, която ще е в помощ и като информация, и като възможност да оцениш уменията си, и като възможност да развиваш уменията си във връзка с пазара на труда в България и в Румъния. Съответно създаваме, тя ще е уникална електронна трудова борса между двете страни, която ще насочва работодателите. Те могат да виждат стандартите за компетентност и, извинявам се, да не пишат глупости в обявите за работа, да бъдат малко по-конкретни и ясни. И тия стандарти могат да бъдат проверявани. В тази връзка и ще обучим това, което каза господин Димитров, HR-ите от двете страни, не само по трудовия пазар на страната, по народопсихология, по особености на работната сила в стила на управление за съответната страна. Тези обучения предстоят тук до края на годината. Искам да добавя само, че по продължение на представянето на че обученията предстоят и ако има сте присъстващите или сте техни познати, желаещи да бъдат обучени в две последователни обучения с продължителност 8 дни в Констанца, България, в областта на човешките ресурси, могат да се обърнат към Констанца камера Велико Търново и да заявят своето желание за първото или второто обучение. Уточняват се с колегите от Румъния дните през ноември или там. Ноември. Първото е следващото. Декември или януари. Уточняват се дните. Пълна издръжка се осъществява от проекта. Имат се всички разходи по пътуване, по настаняване, по храна, извръщане за съответно. И съответно, вероятно, ще има и някакви сертификати. Това е ключови. А ключови ли това обучение ние ще имаме това. Да отговоря, разбирам ви. Вие видяхте, че правилно казвате, най-първият проблем е за двете страни езика. На платформата ще има онлайн електронно обучение, което дава базово начална подготовка по румънски език, атрактивно и по български език. Едното е за българи, другото е за румънци. Надали ще можем така с едно кратко обучение да ги научим хората на езика, но те ще имат контакти, те ще имат възможност. Те преди това могат да се запознаят и с това обучение. Проектът е отворен за всичко. Кажи всички желаещи да се интегрират. Еми, на ваше разположение сме за въпроси, ако имате към колегите си. Хвалете. Прекалено изчерпателни. Радвам се, че така. Благодаря ви още веднъж за проявения интерес и ползвайте платформата и популяризирайте платформата, защото ние вярваме, че тя наистина ще е полезна за всички от тези, които търсят своята трудова реализация на пазара в България и в Румъния. Още ви благодаря на всички участници, на журналисти и гости на пресконференцията и до нови срещи. Благодаря. Успех!